Легендарна машина, приета на въоръжение още през 1969 година. Това е МиГ-23. МиГ-23 е създаден в разгара на студената война. Целта му е проста – да бъде по-бърз и по-мощен от своя предшественик МиГ-21. Това е многоцелеви изтребител с над 20 модификации от трето поколение. Неговата роля е да завоюва превъзходство във въздуха, да прехваща цели на големи разстояния и изпълнение на задачи в полза на войските на оперативно-стратегическото обединение. По класификация на НАТО, Flogger е един от първите изтребители с променлива стреловидност на крилата – 16, 45 и 72 градуса. Той е оборудван с турбореактивен двигател с форсажни камери с тяга 12500 кг сили, максимална скорост 2500 км/ч или 2,35 маха. Въоръжен е с утвърдено 23 мм оръдие ГШ-23Л и ракети въздух-въздух Р-23 или Р-60 в ръцете на един пилот, разполагащ с първия съветски радар с възможност за откриване на цели на фона на земната повърхност. В България МиГ-23 беше гръбнакът на нашата изтребителна авиация в продължение на десетилетия. Макар и изоставен днес, той остава символ на ерата, в която скоростта беше всичко, а небето принадлежеше на дръзките.